Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ и честит рожден ден! ЦСКА навършва 75 години и това е една изключително важна дата от нашата история. Нека да си пожелаем на първо място още много такива победи като тази срещу Хебър и рекордната 11-та поредна като гост. И все пак да не забравяме, че надеждата не е умряла и все още имаме съвсем реалистични шансове за 32-та титла, така че след около месец се надяваме да празнуваме именно нея. Пожелавам на всеки един фен на ЦСКА на първо място да бъде жив и здрав и дано нашият отбор да продължи да ни радва и през следващите 75, че дори и 175 години, въпреки че няма ние да сме живи, но да радва и нашите наследници, които да виждат много титли, купи и естествено велики европейски вечери. Честито, армейци! Започваме нашата редовна рубрика «Гласът на фена» обаче с коментар за матча с Хебър, а след това ще преминем и към някои по-интересни теми, свързани с нашата история. Спокойно можем да кажем, че това беше един матч, който се реши в първите 30 минути. Честно казано, състава на Хебър основно си ни улесни доста яко. Излизайки да играят по този начин, за нас просто беше изключително елементарно да успеем да ги преодолеем с индивидуална класа и да запишем 11-та ни поредна победа. Преди да започнем анализа с нашите гости обаче, ви напомням, че ако това видео ви харесва, винаги можете да натиснете палчето нагоре, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да изпуснете нито едно видео. Освен това, пред вас виждате и линк към социалните ни мрежи в Facebook и Instagram, като в Instagram напомням, че ще получавате нотификация за всяко следващо видео. Да започваме! Ростиславе, абе за първи път матч на ЦСКА да приключи, кажи, че в 30-та минута ние сме свикнали нашите да ни пилят нервите, но като че ли за рождения ден те бяха подготвили нещо по-различно. Интересно ми е какво е твоето мнение за матча. Много искам да честитя рождения ден на абсолютно всички армейци. Бих им пожелал да продължават да вярват в това, че чудото може да се случи, да продължават да подкрепят толкова вярно ЦСКА и да се пробват да запалят колкото се може повече хора към нашето армейско семейство. А за матча бих искал да кажа, че наистина очаквах доста по-труден матч, но реално състава на Хебър наистина много ни улесни, както ти каза. За първи път, може би от миналия матч с Хебър, виждам ЦСКА взема толкова убедително матча и даже ако ако Бамба и Чарлз имаха малко повече увереност в себе си, бихме постигнали доста по-убедителен резултат. Но реално важна е победата, дори с 1-0 да бяхме били, аз пак ще съм доволен, но в крайна сметка винаги си в по-повдигнато настроение, сколко повече голове си бил, толкова по-добре. Абсолютно. В крайна сметка е казано бис да те уважават. Аз пък би го променил малко на бис с още повече, за да те уважават още повече. Драги приятели, интересно ми е долу в коментарите да прочета и вашето мнение за матча. А сега нека да ви представя и нашето ново попълнение в рубриката ни Гласът на фена. Николай, Ники, здрасти. Интересно ми е да чуя и твоето мнение за матча. Първо и аз да се присъединя и да честите рождения ден на любимия ни отбор. Присъединявам се към пожеланията и на двамата и дано след някъде около месец да се поздравим с чаканата вече 15 години от един предишен юбилей титла. Достатъчно време мисля, че изчакахме, така че е време за новия юбилей да последва една нова титла. А иначе за матча, да, аз съм съгласен, че Хебър доста ни улесниха и все пак аз искам да отбележа факта, че си вкарахме първите две положения, което за мен значително също ни улесни и е много важно в такива мачове, тъй като ако вкараш ранни голове, тези срещи стават много лесни и се видя, че някъде според мен даже още в 13-та минута с втория гол мача приключи от към интрига. И именно това е много важно, защото ако си пропуснеш тези положения, колкото и да те улесни съперника, мачът щеше доста да се завърши според мен и щяха да подходят по по-различен и доста по-мотивиран начин отбора на Хебър, докато като си вкараш рано първите две положения и там някъде вече желанието на съперника да дава битка драстично намалява. Наистина, това, което ти казваш, е изключително вярно, че в такъв тип мачове е много важно да влезе първото положение или едно от първите положения, защото опонента ще трябва да се отвори. Отваряме скобата, че те Хебър бяха достатъчно отворени така или иначе срещу нас, но именно ранния гол срещу наглед по-слаб съперник чисто и просто първо успокоява фаворита, в конкретния случай именно нашия състав, а и оттам насетне следващите голове падат много по-лесно.
Момчета, обикновено малко по-нататък задавам този въпрос, но чисто отборно, може би тук е по-трудно да си говорим за нещо свързано с този матч. Затова дайте да преминем към индивидуалната част и моят любим въпрос, а именно, кои са топ 3-мата футболисти? Ники, за първи път, айде, давам ти на тебе думата да кажеш кои бяха твоите топ 3-ма. Според мен играч на матча все пак бих избрал Дюкенс на зон, вкара 2 гола, може би заслужаваше да му дадат да бие дуспата и да вкара хет-трик. Макар че той можеше да се вкара хет-трик още първото полувреме, където направи един доста сериозен пропуск в края на първото полувреме, но според мен заслужава с цялостното си желание за игра, играч на матча. Бих отличил Юрген Матай, който в крайна сметка като централен защитник изработи 2 гола, на практика даде асистенцията за важния първи гол, изработи и дуспа в началото на второто полувреме, което не е без значение. И може би в топ 3, макар че тук вече става малко по-трудно, бих отличил Гарсес, който се включи с доста добро желание, създаде няколко добри ситуации, макар че през второто полувреме той можеше да отиграе някои контратаки малко по-добре, но като цяло според мен се включи доста добре, с голямо желание, успя да направи няколко пробива, което е нетипично за повечето му представения, така че бих го отличил на трето място. Драги приятели, интересно ми е да прочета долу в коментарите кои бяха вашите топ 3 на този матч, а сега нека да чуем и тези на Ростислав. Пъй да кажа мнението, само искам да поправя Ники, че първият гол беше асистенция всъщност на Християн Петров, не на Юрген Матей. Но няма значение. Иначе за топ 3-мата ми на матча пак ме поставили в доста трудна ситуация, но не защото не мога да избера, защото са твърде много предвид слабата игра на Хебър. За първи избор съм напълно съгласен с Ники, бих избрал Дюкес на зон, 2 гола вкара човека, може да вкара и още един, къде днес не изпусна доста кофти, при което не сме сигнали, но да се надяваме, че тези голове ще му дадат още повече самочувствие и в приятната фаза да вкарва и в важните за нас мачове, не само в мачовете срещу Хебър, Ботевраца и така нататък. Надявам се да се отчете с гол срещу Лудогорец. На второ място аз лично бих поставил Тобиас Хайнц, защото наистина днес ми хареса също доста. И в матча с Лудогорец ми хареса, но там нали, няма как да отличи някой. Но в днескашния матч наистина по всяко едно отигаване него беше доста класно и можеше при малко повече концентрираност от други играчи и той да се запише някоя друга асистенция. На трето място, кое да поставим. Със сигурност няма да е някой измежду Бисмарк и Бамба, които за първен път разочароваха, дадоха им се минути, но за първен път показаха защо седят на резервната скамейка на ЦСКА. Затова може би бих сложил Жири Шагоян, защото с включването си показа, че може да му се разчита, имаше някои доста хубави ситуации, показа бързина и аз си още се чудя защо по дяволите не сменим тази схема, не играем с крила, имаме супер много футболисти, които може да ползваме като крила и според мен ще изглеждаме доста по-добре така, но Саша Илич се знае. Към момента аз не очаквам да променим нашата система, просто защото остават 6 мача и по един или друг начин нашите играчи свикнаха с тази тактика, така че може би поне до края на сезона е време и ние да свикнем с нея. Моите топ 3-ма ще започна малко по-различно. Няма да сложа на зон на първо място, не защото толкова не го заслужава, а защото ще се опитам все пак да съм максимално обективен. Втория му гол е абсолютно вратарски. Реално вратаря в тая топка трябва да извади. Първия наистина го вкара майсторски, но ако трябва да сме честни, в първите 15 минути, освен този гол, ние имахме едни 3-4 атаки, които поради една или друга причина някак си не успяхме да оползотворим много по-добре, именно заради грешни решения на Назон. И колкото и странно да ви прозвучи, на мен не ми се стори, че той въпреки двата си гола направи чак толкова силен матч, но в крайна сметка нападателите се съдят по головете, затова него ще го сложа на второ място. На първо, най-вероятно ще изненадам много хора, както и долу в коментарите, но това си мое лично пристрастие, аз ще сложа ти Бовион. Това момче само дето другия матч с Враца няма на вратата да го пробваме. Това му е вече трета позиция, на която играе само през този сезон. Откакто е дошъл, при нас е играл десен бек, ляв бек, десен халфбек, ляв халфбек, опорен халф. Срещу Левски веднъж даже игра и като атакуващ полузащитник. Затова ви казвам, че той сравнително скоро ще изреди всичките позиции на терена. За мен изигра много добър матч, а и да не забравим много хубавата асистенция, която направи за гола на Лазар Туфекджич. Естествено там помогнато отново и от странно високата линия на Хебър, която аз лично не разбрах, но за цялостното си представяне слагам Вион на първо място, на Зон на второ и на трето място ми се ще да похваля Християн Петров. Често казвам, аз не помня Матей или
Петров даде асистенцията за първия гол, но Християн се завърна на терена. Последните няколко срещи той не играеше и беше важно за него да направи един солиден матч, с който да покаже на Саша Илич, че все още може и дори до известна степен трябва да влиза в сметките. Затова поздравления за това младо момче, което пак направи един хубав матч и очаквам и в следващия матч да бъде на линия. Драги приятели, както ви помолих, напишете долу в коментарите вашите топ 3-ма. А сега да завършим темата с този матч, малко с нещо, което Ростислав спомена. Интересно ми е да чуя мнението на Ники, както и вашето долу, естествено, в коментарите. Абе, толкова ли сериозно разочароваха Бамба и Бисмарк? Или може би просто тук се обажда и тоталната липса на игрови минути? Защото Бисмарк, колкото и странно да ви прозвучи, за нападател според мен не става. Обаче има не лоши чисто футболни качества и понякога с топката има много нестандартни решения, докато Бамба, поне за мен е абсолютно неясно какво се случва с този човек, но с тия травми няма да стане според мен. Но интересно ми е да чуя мнението на Ники. Ами аз лично при вече 0 на 3, 0 на 4 се надявах да не ги видим в игра, не за друго, защото аз не виждам как те дългосрочно ще останат в отбора и около тях ще се гради каквото и да било. И според мен можеш съвсем спокойно да кажем Асен Дончев да получи малко повече минути, да отбележим, че все пак той се завърна след дълго отсъствие. Можеш и Живков също така да получи място в атака, дори чисто е така за самочувствие да получи шанс за изява. И той след като в този матч не получи шанс за изява, ясно, че няма и да получи до края на сезона. След като и в този решен матч пак бяха предпочетени Бамба и Бисмарк пред него. А иначе Бисмарк наистина показа някакво желание с влизането, все пак трябва да се отбележи. Обаче той в първите си 5 минути направи 3 скандални пропуска, което, нали, окей, в матч с Хебър при 0 на 4, както и другите ни изключително скандални пропуски второто полувреме, които сигурно бяха 7-8 поне, нали, не се отразиха, но тези пропуски ни костваха точки през сезона, включително и през пролетта. И реално той не показва, че може в някакъв по-значим матч според мен да се разчита на него, тъй като ако резултата не е 0 на 4, а някакъв доста по-напрегнат, тези пропуски може да костват 2 или 3 точки, които вече в този етап от сезона биха го решили на практика. Наистина, това е много вярно и като че ли откъдето и да го погледнем, мисля, че времето на Бисмарк и Бамба в ЦСКА е изтекло, но нека да не тръгваме по пътя на негативизма. Все пак това е видео, в което ще сме максимално позитивни и все пак нашият отбор има рожден ден. В понеделник следва още един матч, момчета, срещу състава на Боте Враца, който подобно на Хебър е в битката за оцеляване, но са малко по-напред в класирането. Интересно ми е, на първо място, какви са вашите очаквания за този матч? Ами, аз очаквам ЦСКА да излезе със същото себераздаване и може би така след празнично да покаже това, което показа и предпразнично. И се надявам да вземем пак лесни 3 точки и най-важното да не се контузват играчи, да не се измарят играчи, колко се може по-лесно да вземем този матч. Защото след това вече почваме шестицата и там вече няма слаби опоненти. Всеки, който е влязъл в топ 6, явно е заслужил това. Аз също се надявам на по-резонна победа, дори да не е с някакъв разгромен резултат. Аз в интерес на истината не очаквам толкова лесен матч, предвид че за съжаление трибуните няма да са пълни и няма да има фенове на този матч. Така че очаквам един по-лежерен и спокоен матч, който се надявам все пак да бъде спечелен сравнително рано и да не се стига до излишни драми и напрежение. И естествено, много е важно отбора да излезе без контузии и по възможност без глупави жълти картони, защото дори днес Юрген Мата е получил един доста глупав жълт картон. Според мен е доста пресилен, ако трябва да бъдем честни. Но тези картони също могат да окажат решаващо влияние в плейофите, така че е хубаво и това да се менажира. Както видяхме, Густаво Босата ще си почива този матч, той си изчисти петия жълт картон. Но други играчи са застрашени. Мазон мисля, че е с 7. Така че е хубаво и в това направление да сме доста внимателни в матч с Враца. Ти си напълно прав. Босато за мен абсолютно нарочно си изкара този картон и беше напълно прав да го направи. Може да ви прозвучи странно, но аз мисля, че ние чисто на позицията централни защитници имаме достатъчно хора, които могат да заменят Матей, докато при Назон ситуацията не е съвсем такава. Специално за матча с Боте Враца ще се съглася, че аз също очаквам не толкова изразителна победа, а може би един наистина спокоен матч, в който най-вече да се разминем с контузии.
И ставайки дума малко по-детайлно вече и за индивидуалностите, интересно ми е да чуя, вие бихте ли направили някакви промени в стартовия състав? Кои играчи бихте желали да получат потенциално шанс в, може би, последният малко по-лесен матч, който имаме? И за финал по тази тема, дайте една прогноза за този матч. Аз не очаквам някакви големи промени. Според мен в защита е възможно да има ротации. Възможно Юрген Матай поради 8-те си картона да бъде съхранен и примерно да играе Енес Махмутович на негово място. Очаквам Джоната Линдсе да се завърне вместо Туфекджич. Възможно е Марселино Кареасо също да участва, да стартира. Но повече от три, да кажем, промени в интерес на истината не очаквам. Схемата естествено ще си остане същата. Така че не очаквам кой знае какви промени. Като прогноза бих дал едно спокойно 2 на 0. Аз съм абсолютно съгласен и даже ще да кажа, колкото и странно да звучи, абсолютно също като Ники, но със сигурност има един футболист, който искам да остане за втори поеден матч, това е Станислав Шопов. Не го споменах в моите топ 3, но според мен наистина той беше един от футболистите, които направиха доста след матч, пусна доста добри подавания, които пак заради може би недостатъчната концентрация при изразителния резултат не бяха вкарани положенията, но и той също може да се отчете преспокойно с две асистенции, ако положенията бяха влезли. Според мен това момче наистина има доста качества и трябва да се налага от Саша Илич. Аз бих сменил със сигурност Юрген Матей, защото не мисля, че някой най-защо би искал да го изкува да се получи жълтката точно в такъв матч и да изпусне някой матч от мачовете в щитата. Аз за прогноза, да, за прогнозата очаквам 3 на 1. Мисля, че някакси врачани ще успеят да стигнат до гол, но ние ще си вкараме 3 положения. И ще се поздравим с 3 точки преди щитата и стискаме палци на Ботев Пловдив да успеят да измъкнат някоя друга точка на колежа. Само да добавим тук, като малка вметка, която току-що проверих, че на Матей това му е 9-ти жълт картон и реално той ще пропусне матча с Враца и първият ни матч от плейофната фаза, което пак ще е домакинство. Следователно, не съм толкова убеден, че това наказание е толкова лошо. Може би той трябваше да се изкара този картон срещу Лудогорец, за да не играе днес и срещу Враца, но в крайна сметка минало за минало. Аз лично очаквам Линце да се върне. Ще ми се, може би, да се пробва Шегоян до Назон и според мен за отбора ще бъде добре и Денойер да се завърне чисто като игрова практика, както и отзад в защитата да застъпи Махмутович вместо Матей. И вече очакваме състоянието на Юга, но реално Юга може и да не играе в този матч. А като прогноза аз давам 3 на 0 за ЦСКА. Драги приятели, с удоволствие ще прочета отдолу в коментарите ви както очакваните от вас състави, така и прогнозите за този матч. И чисто така финално направи ми впечатление, че нито един от вас не каза, че иска да види Джеферсон. Признайте си, че всъщност тайната ви мечта е той най-накрая да се върне на терена. Ами той Джеферсон, аз не знам той как е с картоните. Според мен е редно за големите дербита да го съхраним. Той е играч за големите матчове. И някак си Ботев Враца според мен е малко под нивото на изява. Аз бях доста стреснат, защото първоначално той беше включен в стартовия състав. Не знам дали бяхте забелязали, след това от ЦСКА редактираха поста и го изкараха за сметка на Турицов, мисля, че нещо е такова. Мисля, върти в главата, защото и бях доста стреснат и си викам, айде, матча отиде, но реално да, наистина един от най-класните ни футболисти, каквото я си говорим. Заслужава да бъде в ЦСКА поне още 5 години, със сигурност. Даже после може да му дадем и ролята на някакъв директор. И съм на мнението на Ники, че трябва да бъде съхранен, наистина да бъде съхранен за големите мачове. Защото е показал, че може да ни вади от тежки ситуации. Това е играч, който скоро ще влезе в историята. Не забравяйте като чужденеца с най-много мачове, така че той освен всичко друго заслужава и да му бъде кръстена трибуна. Но това естествено всичко е в кръга на приятната шега. Надявам се никой няма да го приеме лично. И момчета, сега като един финален въпрос. Нека да излезем чисто от съвремието. ЦСКА е рожденник. Ясно, изказахме своите хубави думи за този празник. Интересно ми е обаче, спомняйки си някой предишен рожден ден на нашия любим отбор или може би някой по-специален юбилей, дори кой празник свързан с ЦСКА и 5 май е оставил най-сериозен отпечатък във вашето съзнание? Ами то не е свързано точно с датата 5 май, но като юбилей естествено може би най-яркия ми спомен е последната титла, която спечелихме, 31-та през 2008-ма. Помня как тя беше подсигурена именно на стадион Христо Ботев тематично, който скоро беше
реконструиран на стария стадион Христо Ботев. Беше оформена титлата. Тогава, ако не се лъжа, даже нямаше и публика на стадиона. Играчите празнуваха, радваха се. То общо взето като спомен от юбилей и годишнина, това ми е може би най-силният спомен. Ами на мен общо взето всички юбилеи на ЦСКА са ми доста любими. Ние си имаме един обичай в нашия фен клуб в Разград. Събираме се малко, нали, преди 9 часа, преди да стане време за пускане на зарята. След това отиваме на, как го обясня, на едно място близо до центъра и оттам пускаме заряд, димки, пеем песни на любимия отбор и като цяло да се пукат всички душмани от Разград, че те не могат да си отпразнуват така техните юбилеи, така да го наречем, и че и в Разград, че и Разград е червен, въпреки това, че, въпреки че 11 години подред именно отбор от Разград става шампион, но именно по-голямата част от Разград е червена. Драги приятели, интересно ми е да прочета отдолу в коментарите и кой празник е оставил и във вашето съзнание най-сериозен отпечатък и дали както фен клуба в Разград имате някаква специална традиция свързана с нашия рожден ден. За мен лично най-яркият ми спомен наистина е свързан с последната титла 2008 година, обаче не с самата титла. А тогава имаше един демонстративен матч между легенди на нашия състав и ако не се лъжа, сегашни футболисти или бяха само легенди, вече не помня изцяло, но на терена имаше огромни величия, свързани с ЦСКА. Ако не се лъжа, дори Стоичков игра тогава, но Стоичков, Барбатов, Мартин Петров, Емил Костадинов, изключително огромни имена, свързани с ЦСКА и с българския футбол, бяха част от този празник и единственият минус тогава беше, че се изваля някакъв брутален порой. И реално не толкова много хора успяха да го видят, главно заради много лошото време, но явно това е някакъв тип прокоба, нали, не като една друга прокоба, на такива хубави юбилеи да вали брутален дъжд. Отварям скобата, че който е бил на ония матч пък с юбилея на Христо Стоичков знае за какво и да е реч, то тогава само дето небесата не се изляха, както се казва. Надяваме се обаче, че сегашният юбилей ще бъде слънчев. Отварям скобата, че прогнозата за времето пак е дъждовна, ама айде ние това няма да го гледаме. И най-вече бъдещето пред ЦСКА ще бъде слънчево и изпълнено с много победи, както казах, титли и велики европейски вечери. Драги приятели, с това нашето видео върви към своя край. Ако то ви е харесало, не забравяйте да цъкнете палчето нагоре. Всеки един лайк, напомням ви, е от наша полза, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу. Съвсем скоро ще достигнем кота 5000 абоната, за което сме ви подготвили нещо специално. Затова благодарим на всеки един, който се е абонирал. Също така отдолу не забравяйте, че може да видите линкове към социалните ни мрежи в Facebook и в Instagram, като в Instagram ще получавате нотификация за всяко едно наше видео. Армейци, да завършим отново с честит празник. Бъдете щастливи! Бъдете усмихнати и дано тази усмивка е следствие от радостта, свързана с нашия любим отбор. Благодарим ви, че бяхте с нас и само ЦСКА. Довиждане!